Пациентите с хронични заболявания ще имат право на втори профилактичен преглед. Добър вечер, вие сте с новините на TVN Шумен на 5 юни. Аз съм Николай Ангелов, започваме с по-важното от деня накратко. Общински съветник предлага промяна на турските имена на местности в Шуменско. В България трябва всичко да е на български. Струва ми се, че е излишно това. Двама приятели и творци представиха изложбата на изкуствата в Шумен. Има и абстрактни картини, има и фигуративни картини. Общински съветник в Шумен предлага да се създаде комисия, която да промени имената на местности на територията на общината. Подобно преименуване беше прието от Общинския съвет в Стара Загора и доведе до различни мнения по темата. Предложението за създаване на комисия за преименуване на местности в община Шумен е на съветника Добрин Чайлев. В докладна записка до местния парламент той посочва, че през вековете стотици населени места в България сменят старите турско-арабски имена с български. На територията на община Шумен все още има много неразбираеми за нас българите наименования на местности, които се оказват смесица от чужди топоними, посочва Чайлев. Затова и той предлага да се създаде комисия, която да изготви цялостна стратегия по промяна на чуждите топоними с такива, които да отговарят на българската история и традиция. Идеята му среща привърженици. Сред тях е Димитър Димитров. Защото това е България. И в България трябва всичко да е на български. Дори и тия тук обяви по магазините, написано на чуж език, където не можеш да прочетеш за какво става въпрос. Йорданка Йорданова не е сигурна, че това предложение е много удачно. Струва ми се, че е излишно това. Може би ще се създаде смут сред населението, така предполагам аз. Така сме си го запомнили, така си го знаем, защо пък да не се остане такова? Смяната на имената на местности обаче може да повлияе на документите за собственост на имоти. Според Добрин Чайлев няма да се наложи веднага всички административни актове за собственост да се сменят. Колко ще му струва да струва един човешки живот? Да. 10 лева ще му коста, голяма работа. Това е излишно, да. Това са излишни разходи на хората. Предложението ще бъде разгледано на сесията на Общинския съвет в Шумен този месец. Община Добрич продължи осигуряването на помощ за домашни условия на нуждаещи се, считано от 1 юни. Това съобщи заместник-кметът по хуманитарни дейности доктор Емилия Баева. Тя припомни, че европейският проект по програма Независим живот приключи на 31 май, но веднага след това е продължен без прекъсване. Средствата са осигурени от държавния бюджет и договорът вече е подписан. До края на годината 81 потребители ще бъде продължено тяхното обслужване и помощ в домашна среда от 42 лични асистенти, домашни помощници, социални асистенти. За следващата година се надяваме това да се превърне в делегирана държавна дейност и да има финансиране чрез единен разходен стандарт, сподели доктор Баева. От 5 до 8 юни ние ще извършим нов подбор, ще изберем нови потребители и нови доставчици на тази услуга, като те ще бъдат включени, искам така отговорно да подчертая, само при наличието на освободен финансов ресурс. Това означава, че ако от услугата се откаже някой нуждаещ се, на когото вече не му трябва асистент, или пък от наетите лица за обгрижване, на тяхно място ще бъдат избрани други, тъй като параметрите на финансирането не са променени. Пациентите с доказани хронични заболявания ще имат право на втори годишен профилактичен преглед. Това съобщиха от Националната здравна каса. Промяната е влязла в сила с подписването на новия рамков договор за 2018 година. На практика при установен риск от развитие на диабет, сърдечно или онкологично заболяване, пациентите ще имат право на втори преглед в рамките на годината. Направлението за ендокринолог ще осигурява достъп както до специалиста, така и до ехография на щитовидната жлеза. Договорите на лекарите по новия рамков договор са сключени преди по-малко от месец, коментира доктор Николай Искаров. Той обслужва пациенти в 5 населени места в Ценовска община. Ние сега започваме с този втори профилактичен преглед. Правят се изследвания на пациентите, които са с профилактичен преглед, когато дойде пациентът, пускаме изследвания с някаква насоченост, съобразно анамнезата, която снимаме. Естествено, правят се тук измервания и каквото ние можем, нали, да направим, електрокардиограми,
изследваме кръвното налягане, изпращаме ги за лаборатория. Ако вече от тази лаборатория, според новия рамков договор 2018 година, имаме съмнение за нещо, тогава редно е да си направим консултациите с специалистите и тогава той подлежи на втори профилактичен преглед. Всеки профилактичен преглед ще завършва с карта за оценка на рисковите фактори за развитие на социално значимите заболявания, коментира още доктор Искаров. От касата припомниха, че профилактичните прегледи имат задължителен характер. Според закона са предвидени санкции между 50 и 100 лева за пропуснат преглед или лишаване за един месец от здравни права. До момента обаче няма информация за пациенти, които да са били санкционирани за пропуснат преглед. Хората, които искат да проверят здравноосигурителния си статус, могат да го направят с единен граждански номер и с въвеждане на дата на раждане. Това съобщиха от Националната агенция по приходите. Промяната се налага заради влизането в сила на регламент на Европейския парламент и на съвета относно защитата и обработването на лични данни. Чрез електронната услуга на Националната агенция по приходите «Здравен статус», гражданите могат да проверят и периодите, за които им липсват здравноосигурителни вноски. Справка за здравния си статус клиентите на администрацията могат да направят и на единния телефон на НАП 7 дни в седмицата, 24 часа на ден. 11-класници от Добрич се класираха на първо място в националния финал на международното състезание «Социални иновации» с проекта си «Анти-СМ». Основната му цел е да ограничи зависимостта на младите хора от социалните мрежи и да освободи повече време в ежедневието им за срещи с приятели. Радослав Колчев, Стефани Маринова, Станимир Василев и Полина Петрова от гимназия Райко Цончев създават мобилно приложение, което да подтиква младите хора към реално, а не виртуално общуване. Всъщност то съкращава времето, което един средностатистически човек прекарва в телефона си, именно около 4 часа на едно ден нощи. Търсене на лайкове, коментари. Да, телефоните са постоянно с нас, но приятелите ги виждаме по 1-2 часа в седмицата. Така че е много по-важна връзката между хората, отколкото между телефонът. Заложени са задачи, които трябва да се изпълняват ежедневно в рамките на месец. Посещаване на различни събития, театър, кино, спортни срещи, за които ще се получава синтезирана информация чрез приложението. Живото общуване в рамките на тези посещения ще бъде поощрявано с награди. Съучениците са доволни от разработката си, защото тяхното проучване показва, че над 22 милиарда души са засегнати от зависимостта към телефоните си. Най-важното е, че проектът е уникален. Дори миналите проекти, които съм виждал от минали години, никой не е решил да се занимава с тази тема за социалните медии, как тя покварва нашето поколение. Това беше първата идея, която ни хрумна и беше най-добрата от всички. И затова избрахме нея. Проектът е напълно осъществим, показват и изчисленията от бизнес плана на младежите. Те вече са заети с подготовката за представането му в международен план. Резултатите от този етап на състезанието се очакват в края на месеца. Двама приятели и творци представиха своите произведения в Шуменската галерия Елена Карамихайлова. Експозицията носи името «Едно по три» и включва дебютния роман на Боян Тонев и картини живопис на Венцислав Диков. Експеримент. Така художникът Венцислав Диков описа съвместната проява с Боян Тончев. Младият писател представи своята първа книга – «Прагът». Романът е антиутопия, която разработва в известна степен ренесансовата идея за човека. Сюжетната линия ни отвежда в отвъдния свят, чието съществуване е заплашено заради липсата на увереност в хората. Моето твърдо убеждение е, че всъщност морала на човека е вътре в него основанието за морала и той не бива да се надява на външна сила, за да действа правилно и добре. И би могло да е основание за по-голямо събиране на увереност, на вяра в себе си, въобще на човешките възможности. И затова всъщност тази алегория за живота след смъртта всъщност е много житейска. Смятам, че напоследък човечеството е тръгнало в една посока ретроградна, която по време на Ренесанса човек е повярвал в себе си и много хубави творби и въобще изкуството е вървяло науката. Книгата е връзката между Боян и неговия приятел Венцислав Диков, който е автор на «Корицата». Съвместната им изложба е втора за Венцислав в Шумен. Предишната беше преди 13 години, много време. И някак си искахме и с
галерията. Говорихме да е един вид като малко и връщане назад във времето и от различни периоди да си представя творчеството. Има и абстрактни картини, има и фигуративни картини, има съвсем новите ми картини някои, но е по-скоро на принципа на разнообразието малко и много. За разлика от по-старите си творби, които са изпълнени с цветове, новите платна на Венцислав са основно монохромни. Той е привлечен и от формите и графиките. Въпреки това, остава верен на максимата, че най-важното е на един художник да му е интересно това, което прави, за да има възможност да се хареса на другите. Пет акта са съставени при проверки на горските стражари в Добричко. Два от тях са за незаконна сеч на 2 кубика дърва за огрев в района на Държавно ловно стопанство Балчик. При обход на територията на горско стопанство генерал Тошево са установени 3 нарушители, които търсили трюфели в гората без необходимото за целта разрешително. Изети са малко над 1 кг гъби трюфел. През изминалата седмица в горските и ловни стопанства към Североизточно държавно предприятие са извършени 404 проверки. 191 от тях са на обекти за добив на дървесина, 166 на превозни средства, а 47 на физически лица. Новините от света. Над 70 са вече жертвите на издригналия вулкан Фуего в Гватемала. Путин подписа контрасанкции срещу САЩ и техните съюзници, а междувременно стана ясно, че дългоочакваната среща между Доналд Тръмп и Ким Чен Ун ще се състои на 12 юни в Сингапур. Следва подробностите за по-важните новини от света, събрани в Хроник. Над 70 са вече жертвите на изригването на вулкана Фуего в Гватемала, предаде Associated Press, като се позова на директора на Гватемалския институт за съдебна медицина. Ранените по последни данни наброяват 50 души. Около 2000 са се подслонили в специално обособени убежища. Над 3200 души са евакуирани от засегнатата от бедствието зона. Вулканът изригна мощно в неделя и затрупа с гореща пепел и кал селата, намиращи се по склоновете му. Фуего е изригнал много бързо и хората не са имали никакво време за реакция. Спасителните работи са силно затруднени от продължаващата вулканична активност. Заради смъртта на десетки хора в страната е обявен 3-дневен национален траур и извънредно положение. Руският президент Владимир Путин подписа контрасанкциите срещу Съединените щати и техните съюзници, настроени срещу Москва. Документът дава на президента власт да прекъсва връзките с определени страни и да забранява търговията с тях. Първоначално законодателите предложиха по-строги рестрикции върху американските стоки и услуги, включително за храни, алкохол и лекарства. Малко по-късно обаче позицията беше смекчена, така че евентуалните санкции да не нанесат сериозни щети на руската икономика и на фирмите, които правят бизнес в Русия. Дългоочакваната среща между американският президент Доналд Тръмп и севернокорейския лидер Ким Чен Ун ще се проведе в Сингапур на 12 юни в 9 часа местно време. Това съобщиха от Белия дом и уточниха, че екипът на американския държавен глава в Сингапур завършва приготовленията и ще остане на място, докато срещата започне. Междувременно руският президент Владимир Путин заяви в интервю за австрийска медия, че Русия е крайно заинтересована от предотвратяването на ядрена война между Северна Корея и САЩ. Той допълни, че изпитателната площадка, която беше унищожена в Северна Корея, се намира едва на 190 км от руската граница. И Русия ще направи всичко възможно, за да облекчи напрежението на Корейския полуостров. От Белия дом пък подчертаха, че американският президент ще получава ежедневно информация за Северна Корея до началото на срещата в средата на юни. Лондонски съд призна 18-годишно момиче за виновно в подготовката на терористичен атентат в Британския музей. Сафа Абулар е най-младата обвиняема последователка на терористичната организация Ислямска държава в Великобритания. Присъдата й ще бъде обявена след 6 седмици. Според обвинението, Булар е имала намерение да пътува до Сирия, за да се омъжи за боец от Ислямска държава, с когото си пишели в социална мрежа. След като получила известие, че той е убит, тя решила да подготви атентат в Британския музей. 22-годишната й сестра и 44-годишната им майка по-рано бяха признати за виновни в планиране на терористични атентати. За да прикрие плановете си, семейството кодирало разговорите си, като използвало изрази от книгата на Луис Карол «Алиса в страната на чудесата».
Нивото на терористична заплаха в Великобритания е определено като сериозно, което е предпоследната степен преди най-високото – критично. Полицията и спецслужбите са предотвратили през последните 5 години 25 терористични атентата, планирани от радикални ислямисти. Това беше и по-важното от Шумен и региона. Повече новини ще намерите на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна нощ.